Сумигаеши. Тази техника се предприема, когато двете страни се борят в отбранителни позиции. Техниката е съществувала още по времето на Корио, една от най-старите школи по джиу-джитсу. Съвсем същата форма се преподава и сега. При дандоди в наши дни не започваме от съвсем същата стойка. При сумигаеши се пада назад с жертващо движение и се поставя вътрешната страна на ходилото на десния крак в сгъвката на лявото му коляно и се прехвърля над глава. Издърпвате противника си напред, като държите задната част на яката му за изпълнение на сумигаеши. Тук се прилага, като се държи задната част на яката му или гърба и се започва от учимата. А тук се прави бързо завъртане за вземане на стойката учимата, последвана от сумигаеши. Сумигаеши е една от любимите техники на Веричев от Съветския съюз.